Чудил ли си се някога защо толкова много спортисти, културисти и здравословни хора ядат банани почти всеки ден? Този обикновен жълт плод може да изглежда обикновен, но отвътре е пълен с мощни хранителни вещества, които могат да преобразят тялото ти по изненадващи начини. От повишаване на енергията и подкрепа на здравето на сърцето до подобряване на храносмилането и мускулното възстановяване, бананите правят много повече от това, просто да заситят глада. Но, ето интересната част. Повечето хора ядат банани, без да осъзнават какво всъщност се случва в тялото им след това. В днешното видео ще разкрием 5 мощни ползи за здравето от яденето на един банан всеки ден и защо този достъпен плод заслужава място в твоята ежедневна рутина. Номер 1. Дава ти естествена енергия и се бори с умората. Ако често се чувстваш уморен, отпаднал или с ниска енергия през деня, бананите могат да ти помогнат повече, отколкото си мислиш. Бананите са богати на естествени въглехидрати, особено глюкоза, фруктоза и захароза. Тези естествени захари осигуряват на тялото ти бърза и стабилна енергия без спада, който предизвикват много преработени закуски. Това е една от причините спортистите и фитнес ентусиастите често да ядат банани преди или след тренировка. Бананите съдържат също витамин B6, който помага на тялото ти да превръща храната в използваема енергия по-ефективно. Така че вместо да посягаш към енергийни напитки с захар или нездравословни закуски, един банан може да даде на тялото ти чисто и естествено гориво. Номер 2. Подкрепя здравето на сърцето и здравословното кръвно налягане. Една от най-големите ползи на бананите е високото им съдържание на калий. Калият е основен минерал, който помага за регулирането на кръвното налягане и подкрепя здравословната функция на сърцето. Много хора консумират твърде много натрий от преработени храни, а излишъкът от натрий може да повиши кръвното налягане и да претовари сърцето. Калият помага за балансиране на нивата на натрий и за отпускане на кръвоносните съдове, намалявайки стреса върху сърдечно-съдовата система. Редовната консумация на банани може да помогне за поддържане на здравословно кръвообращение и за намаляване на риска от високо кръвно налягане с течение на времето. Здравото сърце означава по-добра енергия, по-добра издръжливост и като цяло по-здраво тяло. Номер 3. Подобрява храносмилането и здравето на червата. Сблъскваш ли се с подуване, запек или храносмилателен дискомфорт? Бананите съдържат хранителни фибри, включително пектин и резистентно нишесте, които помагат за поддържане на здравословно храносмилане. Фибрите помагат на храната да се движи лесно през храносмилателната система, насърчават редовните чревни движения. Незрелите банани са особено богати на резистентно нишесте вид фибри, които хранят полезните бактерии в червата. А когато бактериите в червата ти са здрави, храносмилането, имунната система и дори настроението ти могат да се подобрят. Бананите са също така благоприятни за стомаха, поради което често се препоръчват при храносмилателни разстройства. Добавянето на по един банан на ден може да помогне на червата ти да функционират по-ефективно и по-комфортно. Номер 4. Помага на мускулите да се възстановят и намалява спазмите. Ако спортуваш редовно или изпитваш мускулни спазми, бананите могат да бъдат изключително полезни. Бананите са богати на калий и магнезий, два важни електролита, които помагат на мускулите да се свиват и отпускат правилно. Ниските нива на електролити са една от честите причини хората да изпитват спазми, схващане или мускулна умора. Затова много хора ядат банани след тренировки или продължителни периоди на физическа активност. Естествените въглехидрати в бананите помагат също за възстановяване на енергийните запаси след упражнения, подпомагайки по бързото възстановяване. За активните възрастни и хората в напреднала възраст това може да помогне за поддържане на силата, подвижността и мускулната работоспособност. Номер 5. Подобрява настроението и подкрепя здравето на мозъка. Ето нещо, което много хора не знаят. Бананите съдържат триптофан, аминокиселина, която помага на тялото да произвежда серотонин, често наричан химикъла на доброто настроение. Серотонинът играе важна роля за настроението, отпускането и емоционалното благополучие. Бананите осигуряват също витамин B6, който подкрепя мозъчната функция и производството на невротрансмитери. Редовната консумация на банани може да помогне за намаляване на стреса, подобряване на настроението и подкрепа на менталната концентрация през целия ден. Въпреки че бананите не са лечение за тревожност или депресия, те със сигурност могат да бъдат част от по-здравословен начин на живот, който подкрепя както тялото, така и ума. Дори здравословните храни трябва да се консумират умерено. За повечето хора яденето на един банан на ден е безопасно, здравословно и полезно. Въпреки това,
хора с бъбречно заболяване или тези, които спазват диета с ниско съдържание на калий, трябва да се консултират със здравен специалист, преди да увеличат приема си на калий. Освен това запомни, бананите работят най-добре като част от балансирана диета, съчетана с упражнения, хидратация, качествен сън и здравословни навици. И така, какво се случва, когато ядеш банан всеки ден? Можеш да изпиташ по-добра енергия, подобрено храносмилане, по-силна мускулна функция, по-добро здраве на сърцето и дори по-добро настроение. Не е лошо за един обикновен плод. Ако това видео ти хареса, не забравяй да дадеш лайк, да се абонираш и да активираш известията за повече съдържание за здраве и фитнес от The Muscle, Mentor. И ни кажи в коментарите колко често ядеш банани.